позиция преди началото на 11-я кръг. Отиде в Стара Загора на Трейс Арена и създаде дозина голови положения. Мартин Минчев центрира. Защита за Черно море. Хасани. Минчев, хубава техника на Мартин Минчев. Остави на земята Кристиан Малинов. Енчев, Кики Минчев. Жоржиньо, отново Мартин Минчев. Превъзходство в тази зона от терена. Минчев към Георги Илиев. И стрел на Георги Илиев. О, какво попадение! На реалностите са съвсем различни. Сега Василев към Минчев. Минчев! Еди за нула за Черно море. Ето за това млада учени говори. Фенуш. Отново Минчев. Стреля Минчев. 2 на 0 за Черно море. И в самия край на това първо полувреме Черно море успява да стигне до много. Конунгов в наказателното поле. Сега подава Мартин Минчев. Удар на Минчев. Гол. 2 на 1. Ето, че Черно море може би направи първата крачка мрежа. Дело на Стива Петков, но в рамките на 3-4 минути успяха да обърнат мача в своя полза. Те на Черно море. Колонго. За Минчев и 1-1. Черно море изравнява резултата в тази 38-та минута. Успяват моряците да се върнат в мача и да започват от същата изходна позиция, в каквато започна и двубоя. Мартин